Семейството на голямата стъпка. Всяко семейство е странно, но повярвайте ми, моето е най-странното. Мама е съвсем нормална, но баща ми е голямата стъпка. Да, онази голяма стъпка. На външен вид не ми личи, но и аз съм голяма стъпка. Имам всички магически сили, но за щастие не и козина. Какви сили? Както името подсказва, имам големи ходила. Първоначално се дразнех и изпробвах доста чифтове обувки. Но без тях съм доста бърз. Еха! Здравей! Да, Садъм съм. Имам страхотен слух. Да, много е сладък, но и много срамежлив. Какво? И понякога доста се излагам. Големите стъпки имат силата да се лекуват, което е полезно за всякакви травми, а и пестим от сметки за лечение. Има и още нещо. Мога да разговарям с животните. Добро утро, Адам! Добро утро, Уилбър! Не използвай цялата топла вода. Не съм виновен. Виж ме, имам доста площ за миене. Живеем с много животни. Те са приятели на татко от гората. Сега са част от семейството. Правим палачинки. Гладен ли си? Давай! Ето ти чинията. Скачай! Благодаря! Добро хващане. Удоволствието е мое. Здравейте всички! Адам, почисти си банята. Космите са навсякъде. Не съм виновен. Вземи си палачинката. Проклятие! Трапър, какво ти казах за хвърлянето на храна? Стига да е. Беше добро мятане. Не съм виновен, че не можеш да хващаш. В този ред на мисли. Какво каза той? Мама не може да говори с животните. От мен зависи да поддържам мира. Ами, Трапър каза, че съжалява и че си много красива тази сутрин. Не съм го казал. Не ми слагай думи. Както казах, имам най-странното семейство. Знаеш ли, за толкова голямо животно, кафето ти е много малко. Ако изпия още малко, няма да заспя зимен сън. Аз пък имам нужда от голяма доза сутрин. Време е. Къде е дистанционното? Заемам се. Ние много се грижим за околната среда. Чист нефтот екстракт. Вие гледате Добро утро, свят! Аз съм Беки Дабмор. Следващият ми гост няма нужда от представяне, но все пак ще го представя. Той идва от гората. Буквално, той е човекът, за когото говорят всички. Голямата стъпка. Харесва ми новият ти стил. По-добре е от дънкови панталонки. Благодаря, Беки. Докато се криех в гората, не посещавах луксозни бутици за дрехи. Започвам с въпроса, който всеки си задава. Къде беше през всички тези години? Историята е малко объркана. Бях изследовател, който изучаваше генетичното секвестиране, но един от опитите ми се обърка. Моето ДНК мутира и ме превърна в голямата стъпка. Всички сме съгласни, че мутацията ти отива. Права ли съм, дами? Да! Докъде бяхме стигнали? Започнах да се крия, защото една фармацевтична компания ме преследваше. Искаше да ме заключи и да изучава мутацията ми. Когато компанията фалира, най-после се върнах и заживях с семейството си. Сигурно са били доста шокирани. Дължа всичко на сина си Адам. Той ме намери и ме върна у дома. Мразя тази снимка. Виждам защо. Не го мисли. Не всеки е фотогеничен като мен. Виж ми лицето. Нямам лоша страна. Тихо, не говорете. Прекрасно е пак да съм у дома. Поне да си беше наистина у дома. Стига, да го подкрепим. Макар вече да не се катериш по дървета по цял ден, пак си в прекрасна форма.
Много са ти палави ръцете, Беки. Мускулите ти са толкова големи, ти си в страхотна форма. Гадост. Нямаше ли да го подкрепяме, мамо? Не използвай думите ми срещу мен. Сега си голяма звезда. Не знам за това. О, стига! Всеки иска парче от теб. Каква е следващата стъпка? Модна линия? Маратонки? Видеоигра? Ще те запозная с агента ми. На всяка цена. Всъщност, просто искам да намеря начин да направя света по-добро място. О, толкова е сладко! Дами и господа, голямата стъпка. Великолепно интервю. Голямата стъпка се прояви като джентълмен. Не, изглеждаше пухкав. Да не са му сушили козината. Затова му казвам, че му трябва менеджер. Нека позная. Ти си подходящ за менеджер. Разбира се, имам око за детайлите, за ефекти, за блясъка. Може би му трябва менеджер без бълхи. Ей, бълхите ми са по-достойни от половината хора от тази индустрия. Добре, добре, достатъчно. Време е за училище. Да, чудесно. Адам, може ли баща ти да подпише плаката? Може ли да дойде на рождения ми ден? Само той. Списъкът е ограничен. Баща ти е много готин. Написах му писмо. Ще му го дадеш ли? Деца, веднага упразнете коридора. Нарушавате правилника. Адам, с теб имаме дълга история. Разбираме се добре, нали, момчето ми? Да, преди 2 месеца ме наказахте. Адам, беше административна грешка. Но вие сте администраторът. Както и да е. Ще ми направиш ли услуга? Може ли баща ти да подпише снимката? Да напише за директор Джонс? Дайте ми минута. Не, трябва да тръгвам. За добрия ми приятел, директор Джонс. Или по-добре за най-добрия ми приятел, директор Барентъл Джонс. С хубави, едри букви, за да я сложа в рамка. Един по един. Да я подпише за Стивън. Хайде, Адам, нека баща ти подпише. Нека е за Люси. Хайде, моля те, Адам, ще ми оправиш деня. Толкова е смешно. Ема? До скоро. Страхотно. Адам, какво правиш там? Ами, аз проучвам за доклада за рециклирането на буклук. Сериозно? Не знаех, че си падаш по гмуркане в кофи. Да, много ме бива. Сигурно, около теб е много вълнуващо. Исках да си върна бащата, но е толкова заед, че рядко е у дома. Странно е, животът за минута е страхотен, а после те рита отзад. Да, говори ми. Израснах с вярата, че родителите ми винаги ще са заедно. Но не се случи. Може би очакваме твърде много от другите. Не знам. Мислех, че нещата най-после ще са нормални, но не са. Сега той е известен и всеки иска нещо от него. Погледни от хубавата страна. Хората обичат баща ти. Прави ги щастливи. Понякога ми се иска да беше тайна. Какво е това? Когато в семейството влезе мечка Гризли, трябваше да сменим колата с по-голяма. Сериозно? На такава ли ще караш шофьорския изпит? Боже, дори не помислих за това. Успех с успоредното паркиране. Категорично ще се проваля. Явно завинаги ще се возя с автобуса. Да се возиш? Ти го караш. Динг! Твоята спирка. До скоро! Ема, мислех си, може да идем на кино някой път. Като на среща или... Жалък съм. Забрави това! Искам четвърт от цената. Не прави нищо, докато не видя договора.
Какво? Не го искам по факса? Да не сме 83-та. Факсовете умряха. Как си, хлапе? Заповядай, заведението черпи. Чакай, забрави. Производителите черпят. Чакай малко. Търговците черпят. Добре. Какво? Казах ти вече. Искаш ли го? Нави жалки отрепки. Бум, кретени! Чакай малко. Голямата стъпка стреля с огнени топки. Тази игра няма никаква логика, нали? Какво става? Откъде дойде този? Играта не става за нищо. Миещата мечка е най-слабият герой. Дори няма специални движения. Никакви оръжия, никаква магия, никаква сила. Ужасно! Срамота! Адам, как мина деня ти? Не искаш да знаеш, повярвай ми. Какво става тук? Всичко се появи след телевизионното ми участие. Кой е този? Дойде с буклуците. Мисля, че изглеждаш добре. Не и тук. Гадна е. Виж, голяма стъпка. Трябва да се забързаме и да подпишеш договорите. Желязото се кове, докато е горещо. Ще си готин само за кратко. Какво? Стига! Този иска само да продава. Не го оставай да те притиска. Не подписвай нищо, докато не направят плюшени миещи мечки. Ще се продават като топъл хляб. Ще направим няколко варианта за колекционерите. Ще има сладък и гошлив, яростен и с ногти. Може да им позирам. Да. Не искам това. Какво става? Парите ли са малко? Пазариш се на едро голяма стъпка, но уважавам това. Ето какво. Ще ти дадем повече. Ще вдигна процента ти. Не искам да го правя. Точка. Не искам да се виждам по всички медии и чрез всички средства и каквото там беше. Какво? Ще затварям, имам проблем. Да, ще се чуем после. Не искам да продавам буклуци с моя лик. Искам да правя нещо смислено с живота си. Смислено? Не мога да взема 10% от това. Ами писмото от фундацията с нестопанска цел. Знаеш ли защо се нарича така? Защото няма цел да печели. Вземи си буклуците и се махай. Не знам какво стана. Явно напрежението е в повече. Малко сън ще помогне. Не мога да го понасям. Ситуацията излиза извън контрол. Не взели парите? Какво ти става? 3 души и 10 животни живеем в къща с 2 спални. Може да спиш отвън на дъжда. Аз ли? Няма начин. Тук е чудесно. Благодаря ви. Скъпи доктор Харисън, пишем ви от Роки Вали, Аляска. Правителството току-що одобри нефтената компания Екстракт да добива нефт от един от най-големите ни резервати на дива природа. Компанията някак е успяла да убеди правителството, че техният метод на чист нефт не вреди. Според нас, Екстракт лъжат и така поставят уникалната ни екосистема в опасност. С вашата слава и влияние всички ще видят какво се случва и ще спрем Екстракт преди да стане твърде късно. Тези са навсякъде. Вярваш ли в съдбата? Боже, пак се започва. Ето това трябва да направя. Ще използвам гласа си, за да помогна на хората. Трябва да замина. В Аляска? Сериозно? Мога да променя нещата. Няма начин. Току-що се прибра. Не може да заминеш пак. Какъв е смисълът на славата, ако не я използвам, за да подобря света? Знаеш ли? Не искам да те разочаровам, но един човек не може сам да подобри света. Тук грешиш. Ще ти го докажа. Ами аз? Виж, трябва да обсъдим това двамата. За протокола, аз щях да взема парите. Адам, може ли да поговорим? За какво да говорим? Прибра се след толкова години и вече искаш да заминеш. Приятна ваканция. Не е това. Искам да правя нещо с живота си. А аз искам да спя. Утре съм на училище. Обичам те, приятелче. Moving on, something
Добре ли си? Да, не съм се качвал на толкова малък самолет. Доста друса. Това ли? Това е нищо. Толкова е облачно. Надявах се да снимам от тук. Режисьор, а? Така кажи. Падам си по екшени. Добре, хайде. Ти да не си пилот-каскадьор. Не обичам да летя. Предпочитам твърда земя. Хайде, снимай, пропускаш кадъра. Погледни насам. Ъгълът е много добър. Скучни снимки. Искам скучни снимки. Сигурен ли си, че снима всичко? Мога пак да ни завъртя. Ще ти покажа стария си номер. Добре, качвай се! Не, благодаря. Снимах достатъчно. Добре, всичко хубаво. Еха! On a mountain top, get lost with you. Добре. Тук е голямата стъпка. Приземих се в Роки Вали, Аляска. Ще направя каквото мога, за да спася това място. Всичко по реда си. Първо ще открия хората, които ме поканиха. Какво място! Въздухът е толкова чист и свеж, а тишината е толкова приятна. Доскоро! Тази част трябва да се изреже. Някога Роки Вали е бил миньорски град. Близо век той е изоставен и призрачен. Радвам се, че природата си взема своето. Наричат го призрачен град, но всички знаем, че призраци не съществуват. Това е зловещо. Ехо, има ли някого? Да нагласим това. Леле, ускори ми пулса, взехте за призрак. Ей, разкарай се от земята ми. Какво? Чупка. Какво? Чакай! Не, спри! Какво не разбра? Разкарай се от земята ми. Това трябва да се редактира. Хей, хи, хей, хи, екстракт ойл да си върви. Хей, хи, хей, хи, екстракт ойл да си върви. Здравейте! Еха, виж кой е тук. Доктор Харисън, здравейте! Аз съм Пам, говорихме по телефона. Приятно ми е, наричайте ми голяма стъпка, като всички останали. Аз съм Шеймъс. Благодаря, че сте тук. Борите се за важна кауза. Нямах търпение да дойда. Обаче очаквах да има повече хора. За сега сме само двамата. Но сме силно мотивирани. И това е нещо. Къде е нефтената компания? Някъде от другата страна на моста. Никой не може да се доближи. Имат охрана на земята и дронове във въздуха. Защото нищо съмнително не става. Тук съм да усиля гласа на съобщението ви. Здрасти, аз съм Арло. Добре дошъл в Роки Вали. Арло е роден и е израснал в Аляска. Взе при сърце каузата ни. Лагерът ни е ето там. Намери си място и разпъвай палатката. Действай смело. Добре, след малко. Първо да се снимаме с останалите от групата.
До всички, които гледат. Това е призив за действие. Напишете писма до сенаторите си. Споделете това видео. Ако искате приключение, елате при нас в Аляска. Гласът ви ще бъде чут. До следващия път. Не забравяйте, че който и където и да сте, можете да промените всичко. Нищо няма да се промени с 14 гледания. 14 гледания? Ще имам повече с шапката за сън. Малко го съжалявам. С тази скорост ще се прибере за Коледа. Има нужда от помощта ни. Нима? Нали един човек може да промени света? Хайде, бъди добър син. Добре, добре. Да видим дали може да го понапудрим с малко музика и картинки. Смъкни го. Така, сложи го в рамката. Дай ми една от звездичките. Без звездички. Как така, без звездички? Трябва да изглежда професионално. До всички, които гледат, призовавам ви към действие. Действие! Правителството разреши на нефтената компания Екстракт да добива нефт от най-големия ни природен резерват. Споделете това видео, а ако искате приключение, елате при нас в Аляска! Аляска! О, да! И помнете, независимо кой сте и къде сте, вие можете да промените света. Вие можете да промените света. Много по-добре. Не си Спилбърг, но остава. Здравей, Ема. Здрасти, как си? Добре. Искам да те питам нещо. Добре, слушам те. Баща ми е много зле с интернет технологиите и му трябва помощ. Режисирах клипа му. Може ли да накараш всички от отбора ти да го споделят? Да. Веднага ще им пиша. Благодаря. Супер си. Да. Изглежда добре, татко. Дано постигнеш целта си, за да се върнеш у дома. Достатъчно с видеото. Това е моето интернет време. Това се казва качествен материал. Не мога да повярвам, че гледаш този буклук. Буклуците за едни са съкровища за други. Честито, благодаря ти. Кои са всички тези хора? Видеото ти зарази света. Идват от всички краища. Лепнал е вирус на компютъра ти. Не, човече, зарази света. Всички са го гледали. Това е добре. И още как? Да, браво, голяма стъпка. Служи си сандалите, метни пончо и ще ти направим гранола с комбуча и годжи бери. Не знам какво е това, но умирам от глад. Изоставеното миньорско градче Роки Вали в Аляска стигна до светлините на прожекторите, след като малка група протестиращи предизвикаха нефтения гигант Екстракт. Мамо, виж това! Посланието на татко се разпространява. Роки Вали е в новините. Новото лице на протеста – голямата стъпка. Един инцидент може да разруши крехката екосистема на Роки Вали и да убие това, за което се борим. Искам да покажа на хората какъв е залогът. Нефтената компания поставя всичко в опасност. Защо ти? Защо голямата стъпка е лицето на протеста? Наслаждавам се на своите 15 минути слава и няма да ги прахосам. Ако общността притисне Екстракт, те ще спрат дейността си тук. С нас е Конър Мандрейк, новият изпълнителен директор на нефтена компания Екстракт. Семейството му управлява компанията вече трето поколение. Благодаря, Джим. Харесвам предаването ти. Ще те попитам нещо. Как отиде на работа днес? С кола. Именно. Светът се нуждае от нефт. По времето на баща ми добивът на нефт причини доста проблеми. Ето защо измислихме чистата технология на Екстракт. Напоследък сме предимно технологична компания. Операцията ни в Роки Вали няма никакви последици за околната среда. Искам да уверя всички протестиращи, че Екстракт Ойл се е променила с времето.
Няма по-загрижен за проблемите на природата от мен. Благодаря, че отдели време и информира зрителите за вашата визия за чист нефт. Връщаме се след рекламите. Чист нефт? Сигурно се шегува. Беше реклама на нефтената компания. Взема пари за реклама от хората. Това се казва обективност. Ей, вижте рекламата! Екстракт поставя природата на първо място. Огледайте се, ние се грижим за околната среда. Чист нефт от екстракт за едно чисто бъдеще. Обичам тази реклама. Иде ми да си купя нефт. Шегуваш се. Екстракт ни удари, но ние ги отблъснахме. Неподготвени ни свари, но голямата стъпка тук лъсна. Голямата стъпка тук лъсна. Здрасти, какво става, братле? Екстракт казват, че чистата им технология не вреди на околната среда. Ако продължат да го повтарят, хората ще започнат да им вярват. Фалшиви новини. Такива са времената. Нашата дума срещу тяхната. Защо са им въоръжени охранители, дронове и електрически огради, ако нямат какво да крият? Пич, казват каквото искат, за да запазят процеса на добив в тайна, докато го патентоват. Трябва да разберем какво има от другата страна на моста. Ако процесът им наистина е толкова чист, светът трябва да го види. Ако лъжат, ще спрем. Екстракт завинаги. Еха, дълбока мисъл. Когато голямата стъпка лъсна тук, да, голямата стъпка е тук, казвам ви, голямата стъпка е тук. Защото голямата стъпка е тук, тук е и тук ще си остане. Твърде далече. Знаех си, че лъжат. Няма да се отървеш толкова лесно от мен! Добре, станах. Да видим колко гледания е имало с нощи. Татко, какво си направил? Всички видеа са изтрити. Свързахте се с доктор Джеймс Харисън, по-известен като голямата стъпка. Оставете съобщение. Татко, аз съм. Някак си успял да изтриеш всички видеа и паролата ти вече не работи. Обади ми се и ще ти кажа как да я оправиш. Добре, чао! Присъдата е, че татко не знае как да работи с компютър. Ако приличаш на пещерняк, поне компютърните ти умения да са на ниво. Мистерия в Аляска, голямата стъпка, водач на малка група протестиращи, изчезна. Какво? Снощи го видях да излиза от палатката си. Предположих, че отива до тоалетна, но не му предложих компания. Щеше да е странно. Сещате се, от Екстракт ни казаха, че охранителните им камери са заснели как прекосява моста. Потърсили го, но намерили само това. Била е грозна сцена. Явно голямата стъпка е бил нападнат от вълци. Нападнат от вълци? Няма логика. Татко говори с животни. Няма как да го нападнат. О, да ме прав, няма логика. Невъзможно е!
Става нещо странно. Може би дивото го е призовало и ние отново ще го изгубим. Не, Адам. Той беше щастлив, че се е върнал. Ще вземем следващия полет до Аляска. Забрави за самолетите. Ако ще ходим в гора насред нищото, трябва да вземем Уилбър с нас. Предлагам да тръгнем с кемпера. Я стига, аз съм тук, искам да дойда. Добре, Уилбър и Трапър. Чакай малко. Искаш да караме 1600 км стария кемпер заедно с мечка, гризли и миеща мечка? Знам, няма да ухае приятно, но го правим за татко. Добре, готови сме. Чао, момичета! Грижете се за майка си. Не прави нищо глупаво, скъпи. Добре, но нищо не обещавам. Стив, записвай ми сериала! Ще чакам да ги гледаме заедно, приятелю. Аз няма да чакам. Ще гледам. Стига де! Какво? Искам да знам дали Брандин се събужда от кома и се запознава с отдавна изгубената си сестра Блистанчка. Трябва да разбера. Ще отсъствам няколко дни. Ще ми предадеш ли домашното? Благодаря. Добре, ще тръгвам. Не, ти затвори. Не, ти затвори. Ще ти помогна. Ей! Ула-ла! Това качето ли беше? А? Млъквай, Трапър, или ще те вържа на покрива. Извинявам се, изплъзна ми се от устата. Вълнувам се, когато пътувам. Момчета, закопчайте коланите. Не влизам в моя! Коланите не са за животни. Не следваме човешките правила. Ей, внимавай! Явно, не случайно коланите са задължителни. Ще заложа на сигурното. Майка ти е безумен уличен хулиган. Какво каза той? Каза, че харесва музикалният ти вкус. Да бе, това ли каза? Don't sit down, turn around, and let's get out of this town where the people have scars just from living. And let's drive on down below on this solemn country road while the city lights fade fast in the night. Searching high, searching low, we don't know yet where to go, but our faces are pointing to the target. No matter what we left behind, we'll keep moving till we find another place without a name and not a sound. Let's get lost in the open just to find our lost peace of mind. Let's go out, find a heaven in the world to claim.
На кого пишеш, скъпи? На никого. На Ема ли? Може би. Тя е чудесно момиче. Много е красива. Казал ли си, че я харесваш? Мамо, моля те. В началото баща ти беше същият. Прекалено срамежлив да ми каже как се чувства. Мамо, ще скоча през прозореца, ако не спреш. Няма да забравя първата ни целувка. Той... Ла, не те чувам! Тихо, прекъсна я на най-интересната част от историята. Дано татко е добре. прекара над 10 години сам в пустоща. Сигурна съм, че е добре. Аз се обзалагам, че му липсва стария живот и повече няма да го видим. То са отървали от него. Помощ! Помощ! Let's go out, find a haven in the wild to claim a peace of mind out in the open. Пристигнахме. Намираме се в миньорския град Роки Вали. Гадост! Някой да извика общинско почистване. Не съм бил в истински призрачен град. Страх ме е. Няма истински призраци. Просто така го наричат. Не, страх ме е, че няма да намерим хубава пица тук. Заседнахме. Дай назад! Не мога, буксуваме. Ей, ако умрем тук, ще станем призраци в призрачния град. Трапър! Какво? Я стига. На хиляди километри сме от най-близкия камион. Да беше татко тук. Благодаря за подкрепата. Добре помагаш. Съжалявам. Нямах това предвид. Съжалявам. Уплаши ни. Аз ли? До сега никого не бях плашил. Явно сме малко изнервени. Госпожо, предупреждавайте, когато карате мечка гризли в кемпера. Това е Уилбър. Безобиден е. Ей, ти си един от протестиращите. Видяхме те по телевизията. Казвам се Арло. Арло Удсток. Здравей, Арло. Търся съпруга си, Джеймс Харисън. Висок е 2 метра, кафяви очи, голяма усмивка. Мамо, кажи, че е голямата стъпка. В бъдеще започва и с това. Да, той е голямата стъпка. Не съм свикнала с това име. Къде са другите протестиращи? След случката с голямата стъпка се оплашиха и избягаха. Няма начин това да е истина. Той е силен мъж. Може да се справи с всичко. Не знам дали ще помогне, но ще ви заведа до последното място, на което го видях. Тръгвам с Арло. Адам, остани с Уилбър. Няма начин. Не съм дошъл до Аляска, за да стоя в колата. Ще огледам дали е безопасно и ще се върна да ви взема. Слушай майка си, хлапе. По-безопасно е тук, с мечката. Май. Мамо! Адам, няма да преговарям. Заключи вратата и не отваряй на друг, освен на мен. Добре. Ако нещо се случи с него, ставаш на килим. Аз ли? Ами, да, госпожо. Камък, ножица, хартия. Да, печеля. Не, аз печеля. Камъкът троши ножицата. Каква ножица? Това е лист хартия. Ти лъжеш. Добре. Искаш ли да играем на покер? Добре. Съжалявам, Уилбър. 4 двойки. Печеля. Сигурен ли си? Разбира се. 2 е повече от 1. Измамник. На хартия бях милионер, но пазарът се срина преди да продам акциите. Представяш ли си? Прекалено дълго време ги няма. Отивам да проверя. Не мога да те пусна, обещах на майка ти.
След всичко, което преживяхме, избираш нея пред мен? Разбира се, страх ме от нея. Ще ме превърне в килим. И мен. Има налудничав поглед. Пълна откачалка. Чувам нещо. Залегнете. Кой е? Приятел на майка ти отвори. Приятел на мама? Тя не познава никого тук. Напротив, каза да те взема. Хайде да тръгваме. Нямаме време за това. Хайде, да приключваме. Боже! Край на шоуто, хлапе, идваш с нас. Адам! Хванете го. Бягай, махай се от тук! Хайде, хайде! Да го хванем! Какво? Добре, насам! Ще ти дам аз. Ще избяга! Хайде! Бързо!